Добър ден, Чичко полицаец. Добър ден. Що ки изявате за съобръкянията култура на Гевгеличане? Ами дека ще мене мановете за вие работи. Дека се, аз съм човек пред пензия. Аз сега с това плата лагам да полагам за кола. И толкова, аз си теро мой живот. Найди там, я колегата по-млади отпита го само почеки, нека спие още. Да се разбуда и тарайте с него по предки там. Ме, ай вие да не кажеш, ако не. Дали Гевгеличане се паркират правилно? Гевгеличане, дали се паркират правилно? Има една случка, еднъж пред 20 години се паркира правилно и на краята на него го пишава. Защо? Защо? Аз ти кажа защо. Отсъправяше много паметен правилно да се паркира и само он стърчи от сите други и тази ден и ляда карамболи им ще не изградат. И на краята на него го пишава. Нямаше една... Застани! Застани! Всяки ви съобръхайна култура. Това звучник мора да ме от мобилара Трон Купа. Ванчо! Слайбе, ти ли ки ма пиш? Ракия, кой ти дави на тъй в град из цяло време, а? Ела после отчети. Оди, айде, оди, не гледай. Оди. За некои люди закон не важ. Аз съм пуштен от сърце и от душа. Все е дадено от мене, сите ми години. Ама ето некои люди, закон не ги паке. Настани! Уше ти ми фалш! Човек не може и кубик дърва да открадне от вас, всек дева има. Документи за код. Олма! Не ям. Не миш? Айде, препаркирай го возилото, изпадни от него и това може да биде взимано. Айде! Ето, изволте, ето. Препаркирай ти. Де кай воларо, бе? Кай возиш те, бе, а? Шо кака возо, бе? На мулейна, бе, я ми? Боже ме, мили, сачо е, бане, оди си у... Пензия ебеш и полиция ебеш и аз вас ке му оправя, 100 години ке му оправя. В лудница нема такви пациенти, бе. Оди си, бе, Ване, оди си, кретено. Мора така оти до Струмица имаш 4 полиции. Друже, търгнеш се от колото от и на тебе най-много поени дават. Добро, Печко, тебе вчерата почти от затвор, сега пали с мигранти си имаш работа. Ама не бе, че гване на че бръчеде ми се от кина, трети ми се, каже бе Ким Йон Ун, Хирошима, Нагасаки, сите ми се трети. Брачет, виж и лич ме, а види ник, види ма мен. Исти сме, плюнани. И нещо сега ги носим до Куманова малко да ги разшетам, не, скъм.